Приятели, здравейте отново с Бобеща от Вяра Стил. Днес сме с чисти дрехи, като никога. Чекат хората, този само един същи дрехи се снима по тези неговите клипове. Края сме, завършихме си обекта във Варна. С Велко си правим сега едно последно видео, така за какво сме свършили, какво не сме направили и да кажем кое, къде, как и за какво. Това е нашия хол, реално тук е кухня. Там ще бъде кухнята с всекидневна общо. Тук Велко има претенциите и желанието да се направи на остров, се казваше Велко по средата? Остров. Тук сме свили един кабел за LED осветление. Плочките, които работихме тук, са 1,20 на 20 см широки. Такава шарка до сега още не бях правил. Всъщност се пада диагонално така, обаче идеята и целта на това нещо беше много хубаво се получиха. Велко, да покажем какво им предвид от коридора. Ако се забележи, сега Велко покажем, така тук диагонала вървиме, тук с точно целия ръб, минаваме така целия диагонал. Цялата тази шарка върви, дай насам, цялата тази шарка върви, ето до тук, на този ъгъл се получава пак хубав диагонал, на този ъгъл също пак се получава хубав диагонал. И цялото това нещо се получи от направо страхотно. Така. Общо взето стана много добре. Дай към мене. Сега на всеки служихме един рамате, защото самата замазка беше напукана. Знаете, там друго видео правих. Да влезем към баните, Велко. В двете бани има по една черешка. Черешката на тази баня е това скрито осветление, което се получи и стана страхотно. Аз съм направо супер доволен от него. Много ми хареса. За първи път правим такова скрито осветление, ама много сполучливо се получи, много готино. Тук към тази баня не сме сложили паравана, защото Велко се оказа, че малко ще ме къс. Така че сега тук е момента да ви кажа, сложи на пауза само, моля ти се за секунда. Нещо, което искам да вмъкна и което трябва да внимаваме много, което аз в живота си, ние хората обикновено не обръщаме внимание на тези детайли, но аз съм се научил да се учим от грешките си или от това, което се предизвикателства, които идват към мене. Нещо, което разбрах по трудния начин. Тоест, не по трудния, ама с този обект. В момента трябва, когато взимаме един душ и купуваме един душ, трябва да обърнем на няколко неща внимание. Първо, колко висок душа? Защото грое се оказва, че самите щанги на душовете ги правят по-ниски. И за един по-висок човек като Велко, примерно, няма да стане, защото ние в България имаме обикновено стандарт на 90 са душовете. И как да го кажа? Тут трябва много да внимаваме, когато взимаме такива неща и решения според клиента, но като цяло нашия стандарт, аз опитах да намеря наистина по БДС какъв е стандарта на височата на душа, защото 90 см се оказва, че са едни, как го кажа, неписани закони. Един вид между колеги, между строители, че се взима като размер 90 на височата на душа. Грое не пасва. Малко по-висок ли си, ако си висок около 1,85-1,90, край вече не мога да ти пасне. Затова тук се случи също при Велко, ние направихме душа на 90 височина, обаче се оказа, че Велко си... Малко Велко е раснал в комунистическото време. И се наложи да сме искаха да се вземат грое, но взеха си рока, така че и той е такъв, как се викаш, телескопичен душ, по принцип. Удължител. Така че клиенти, колеги, трябва да внимавате много с тези душове, защото това е втори обект. Преди това имах един друг обект в София, преди да тук. Момчето тогава водопровода беше на заварено положение, пак беше 90 см самия душ. Той си беше купил грое и се оказа, че му е нисък. На толкова му от главата. Пак можеше да се скъпе, така да кажа, ама за него беше факта, че го затулва душа, проблем му е, но там беше заварено положение. И трябваше да къртиме, да преправяме, което не беше желателно. Им предават се едни удължители, обаче познайте колко струва. Кажи ми колко струва? 280. 280 лева струва удължителна на грое. Така че трябва да обърнете внимание на това, на височината.
Още от началото, когато залагате в банята си, концепцията трябва да се знае. И второто нещо, което трябва да се обърне внимание, паравана, когато имате параван, трябва да се съобразявате с самата питана душа. Колко ви е изнесена от стената. Този душ на рока се оказа, че има пък по-широко рамо тук. И е на 50 см питата центъра. И когато Велко си поръчваха параваните, поръчахме тук 80 см. Да, обаче 80 см ето тук. И фактически къпането идва на самия край на паравана. Де факто, когато се взима този душ, трябва да се предвид това разстояние, трябва да се пада поне центъра на паравана да бъде душа, за да има ефект от самия параван. Затова не сме го монтирали този параван. Аз си тръгвам сега, но с Велко ще видим пак пролетта, защото ще му правя още някои други неща. Така че този параван ще го монтираме тогава. Ще бъде по-голям на 90, нали Велко? Да. Макар че моето предложение беше 95 да бъде, ама те решиха да е 90, защото се представя, че тук ще му стане малко тесно. За тази баня, това не е черешката, обаче светлината. Много ми хареса. Да, тук този тригер беше във видеото, където бяха направили големата стена. Ние го оставихме, скрихме го, направихме го. Това е с тази баня. Ако да кажем нещо само да... Човека си запази тази лира, не за да е друго, ама защото му е по проект му стоеше тук и реши да се запази, да има евентуално отопление за... Това ще бъде на ток. Нема централно парно, ще бъде някакси с нагревател. Тук сме оставили един контакт. Това е за всеки случай, евентуално. Продължаваме другата баня. На тая баня този шкаф е черешката. Страхотен шкаф, скъп шкаф. Защото когато питат много, че често хората питат колко стои за една баня, аз това казвам, зависи от вашето оборудване, то колкото ще ви излезе. Ако си е решил да си позволи един хубав шкаф, който е страхотен, значи, да покажа. Уникален шкаф, горно, с мивката обол аз съм влюбен в него. Това е черешка наистина за тази баня. Тук параван им е тъмен, избрах си тъмен параван, защото тази колона беше тъмна, нали, така като подчертаване. Велко, дай да го снимаме тук в този душ. Дай съм. Ето така. Хората предпочетоха в душ пространството да си сложат сифона им е двойно обръщащ се, от задна страна е как се каже? Хром никел, нали, неръждавейка, отпред го направихме с плочка. Май им допадна повече с плочката. Повече ти хареса плочката. Но имат правото на избор. Ето с силикона, ето е вълната. Аз много се притеснявах тази вълна. Как ще изглежда силикона? Обаче ви кажем честно, страшно се получи, страхотно. Много хубаво. Силикона много пази вратите. Чакай, Велко ме посети нещо, което искам да ви покажа. Долу в самата врата, така, самата врата, трябва да видите силикона. Това нещо, което е фладера на плочката, на вратата и към плочката, много често влагата отдолу се подпъхва, когато няма силикон, се подпъхва под фладера и надува самия первас, самата врата касата. Така като направим силикон по ъгъла, този силикон предпазва самата врата да не се подпъхва влага, защото силикон запазва фладера и плочката запечатва отдолу, където е хартията, където е дървесината. И много по-дълго ще ви скара и по-дълго време ще се запази и самата каса. Така. Бориме се с телефон още, не сме си купили още техника, така че ето го моят телефон и се бориме днес сме с микрофони. Надявам се да звука да бъде по-добър. Вие се опитваме да сме естествени, да не се преструваме. Направихме, също Велко му направихме един много интересен таван, за мен също ми хареса с едни лъскави панели, такива, като изглежда малко като пънат таван. Много ли стана? Много ми хареса. С шпаковки не се занимавам, защото ми е смърт. Само да кажа две думи за Боби. За мен е един изключителен професионалист.
и добър човек. Благодаря ти, Велко. Сваляме микрофона, затваряме видеото. Искам ви кажем, приятели, както винаги, останете в истината, защото истината ще ни направи свободни и живейте щастливо. Търсете Бога, защото там има живот. Оставаме сега и до следващия път. Чао!